Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как аз си повеждам лози, които съм оставил зимата. И така, редкото лозе ще го направя редовно, близките 1-2 години. В момента на това лозе 2 декара съм оставил такива приводи около 100-150, които днес ще ви покажа как аз ги засаждам. За целта изчиствам всички леторасти по самото стъбло. Правя задължително дълбока дупка. Ще видите как става. Ето, колеги, как става привода, как го чиста. Аз ще ви покажа. Оставям най-накрая, около тук оставен от миналата година, 2-3 летораста и ще преценя кой от тях един да остава. Ето виждате. Изрязвам всичко. Защото това ще бъде в земята и няма да ни трябва. Ето виждате. Оставил съм 2-3 да има. И сега трябва да направим, да преценим къде точно ще я огънем и да направим, да изкопаем и да заровим привода. Виждате, изкопал съм дупка минимум 20 см, да не кажа и 30, за да може да се прихване и корена да върви надолу. И заравяме. Виждате, привода тук по-надолу ще бъде изчистено, а това, което остана накрая, летораста, ще го вържеме с канап за тела.